Що забива? Здравейте, аз съм И тук имаме един гост. Я си кажи акаунта там какво. Дълва. Дълва за BG геймплей вече. Не пише дълва. Абе, сега изчекай малко. Играта си закупена от Steam. Ушкил. Кос. Та Слендърмен съм се стеглил де. Сети ли си това? Допада. Не си интерес. Само малко като се постреснеш. Това ли те ли? Това вътре къща ли си тесни? Не къща ми апартамент. Да. Това ли сте ли? Да. Тук зад нас да един дали има някакво листо. Викаш, не трябва да се обръщаш назад. И си съм правилата. Тук винаги го намирам първото. Тук трябва да пише can't run, can't hide. Той го знам. Винаги тук го намирам и винаги тръгвам натам. Дай днеска да тръгнем на тук. Защото толкова много малко е. 50 FPS, добре. Не ще ми пада FPS на 48, бе. 47. В принцип се 50 ми седи на Слендърмен. Виж какво пише. Всеки намирам тези бележки на едно и също място. 16 бележки никога не са намирал. Между другото. Колко открила едно? 2? На едно съм открил 7. Не ми се Нали ми беше страшно, бе? Нали ми беше страшно, бе, Кил? Нали ми беше страшно, Не е страшно. Тя се брум. Много е готино, нали? Мене много ме плаща да така само бъда сърцето ми спря. Да те... Как бе? Той е най-тъпото. Кое? Тук как започна да се свири. Що? Но направо да ми баса. Аз тази музика, като си на рождения ден, точно тази музика ще пълнат. Парти музика, човек. Как ми скара къла Слендърмен? Нали изобщо не беше страшно? Не е страшно. Песента е малко страшна. Да си включа ли фенерче? Не. Тук дойдох. Има чувство, че тези ги нямаш. Паднали са. Никой нямаше. Дали преди малко тръгна тук? Не, тръгнате. Това. Бърка си. Ти? Накрая с просто какво става? Ще ме убие. Нали? 7-8 минута и си нокаут. 8 минута. Щом започна с дъха моят човек, значи Слендърмен е наблизо. Жена е тя, да? Слендърмен е жена? Не. Актрисата. Той ли е? Видях го. Къде? Там пред тебе ще. Сериозно? Да. Аз бягам твои очите. Мен от самия звук ме е страх дори да не гледам. Това ли? Тогава спи музиката. Може да бъде по-бързо. Да, ама аз си пазя бягането за като видя Слендърмен. Да избягам. Пак е трябваше дори да сме двамата. То слоган имаше ли го тук? Не знам. Нещо пише едно. Защо да се задъхна? Отдясно го видях леко ръката му. Вярно? Леко му видях ръката. И сме така да дърпа водителя до тук. Не се оглеждам максимално, знаеш, що да не го видят. Го видиш какво става?
Плашам се. Осем. Тесни. 8, да, аз максимум 10 съм събрал това. Нали каза? 7 ли това? Да. Не знам, не помня. Да ти кажа честно, играта само един път съм играл. И ме беше страх да умра и после излезах и бяха 7 бележите. Вече минах рекорда. Нали бе тук е? Обърквам се, всичко е еднакво. Ела ти да играеш. Това играта е страшна. Нали не беше страшно, Джанер разбра ли ще го било страх? Добре. Там вие просто ще съм изведнъж като ти казвам името, ще става, няма се чува. Чули? Тук е ме. Да. Колко? Чакай, че ми даде. Сама се завъртя мишката. Аз не бях по той и то само се завъртя. Човек. Тук ще. Не знаеш ли върху е съм? Не знам, просто се въртя в кръг. Мръзна да се въртя. Аз искам да умра. Що? Защото ми е мръзна. А тебе не ти ли умръзна? Ще кажа да не след дърме. Ама тук почнахме, човек. Не обикаляме в кръг. За това? Кое е тук? Значи обикаляме в кръг. Да, знам. Тръгни натам и пак минахме оттам. Минахме оттам, минахме. Абе, Изкарала къла. изчезна. Как ми скара къла? Изгледна зад нас, човек. Човек ли? Да, нали каза без име, бе. Не искаш никой да ти разбере името. Май го видях. Аз го видях. Той път не се плаши, ти? Яко. Ма там като направи търтото, много е страх. Там беше страшно. То не всякъде има къде да е. Нали? Май не се под... Май ги се... Ела, бе, ще я бия. Седи там, бе. Гледай го къде седи. Това не се телепортва. Да, бе. Гледай. Аз тук мога гличнат. Нали? Май трябва да гледаш. Избавяхме му. Ти за първ път го виждам. Ти вижда ли си го някакъв като снима? Къде е? Не знам. Мале, като спре тази музика направо умирам. Изкарам я къла. Обърни се. Защо? Ще пак идам оттам. Не знам къде намина човек. Пак обигаеш напред. Тук май идва, бе. Кое това е това шум? От играта? Ти наръща направи да бъде по-страшно. Само като да завече. Цяло те е слушам. Мен ли? Що? Тук нямаше ли една дупка останата, бе? Ето е дупка. Това апартамент ли е? Сигурно апартамент, доста големче. Ако питаш мене. И апартамента не е толкова голям. Аз тук много време никога не съм издържал. В момента с като ме тъпти. Играта защо не е страшна. Само малко се боиш. Не. Малко подскача ми кажеш малко. Аз ли креснах ли? Ето. Може да ти видя толкова далече. Ще края ми се замъгля. Що? Не знам, заради слендърна. Ами тук да идя в плана. Отиди. Сам да е тук бие. Има трол. Нали? За първи път виждам на играта трол.
Видя ли го? Какво става, бе? Не знам. Той го правя. Ти ли? Аз не го правя. Тупаш нещо. Да. Какво? Не искам да бъда. Да, бе. Навлизай. Няма листи, бе, никъде. Видях му ръката. Ти? Само аз ли гледам внимателно? Аз гледам да не умра. А тук няма някакви бележки, бе. Видя ли го? Не. Зад нас беше. Да, знам. Нито има лице, нито има нищо. Нали? Много нисък като Слендърман. Сега се слушам нашия приятел. Те го беше страх. Да. Ама таки беше доста там. Питах ме бая, ма, няма такова нещо. Като и беше доста там. Нали? Не. Той още си е малък. Той е още бебец. Не. И не е малък, Беше. втори косък. Трети Трети е. Тогава беше първи. Първи беше. Да. И нашия мисля- друг приятел пред блока беше първи. Аз мисля, че беше. Оня там дебеля. Да. Ето се, Ага. дали казвам без имена. И сега ще ме кара да коментирам видеото в Camtasia Studio. Що? И мисля да го правя по принцип ме мързи да го коментирам в Camtasia Studio и директно ги члям в YouTube. Ги первам. И защо пускаш интро? Нали не? Не, защото YouTube казаха, че ще ли да ме банират. Абе къде е този след интернет? Я го знам. Мръзна ми да се разхождам. Що така? Това покажи, ти какво? Ти пускаш, Аз не. Направо. дай се много и дядото въви. Забавно е с приятели, пак е страшно. Какво? Хем е забавно, хем е страшно, нали? Ами ти си сплаче, не бе. Нали? Аре, Слендър, къде си ще те набия? Ако го видят в реал, директно ще му скочи, ще го удари. Ако 3 метра висок. И ще каже, моля, че съм бил по-бързо мен, да ме вечеш. Виждам го. Къде? Пред теб. Светлината. Той... Я погледни на поема. Казах ти, виждам го. Никога не трябва да е за себе си. Натам. Там има повече впечатление да мене. Човек, много ме е страх, като го видяте. Тук дойдохме, бе. Да. Чакай, погледни надолу. Що? Като започна да много да аз се гледа надолу. Поне те знам от клиповете. Видя ли? Така. Химия така погледа, и тя така погледа. Бас ние много държахме, бе. А то няма тук повече лист. Нали? И тук го чакам. Значи къде да им зад нас. О, смръзна ми. Анте. Абе нали да ли сега дойдох? Нали сега не дойдох оттам? Ой, какво ме интересува? После да. Чудо така много се загубвам. А ти? На мен ме чудно. Ела ти да погреб. Не, ела. Аре, че. Ела. Ай, ти се движи. Пълни мишката. Ой, бе. Сега ще умре. Добре. Видя ли го, е? Ям, защото го видях. Какво? Малко ти поиграй, дали долу си разумен. Ще казва се на лъпа. Учи. Защо аз играя? Да я знам. Сега. Гледай ме мрежи.
Искам да направи 30-40 минути гъпче, не мога го редна. Това ли? Да. То директно си умра, какво? Ари, 10 листа, това е доста добро. Аз ги събрах. Ама аз казах, че няма повече. Нали? То само толкова. Играта ли е? Да. И Колко минути? Абе някъде, сега ще видим на клипа. Аз бях Бела, това беше Куки. Куки и Дрифт.